Младите певци и танцори се подредиха около сцената и с нетърпение очакваха своята изява пред публиката. Събитието бе открито от директора на Общинския културен институт Дунав във Видин, Юлиана Димитрова. За мен е изключително щастие да представя първия коледен концерт на децата и младежите, посещаващи школите към ансамбъл за народни песни и танци Дунав към Общински културен институт при Община Видин. Благодаря на Община Видин за оказаната подкрепа при реализирането на нашите дейности. Благодаря на нашите ръководители Лора Асенова. Дениза Тихомирова. Дилян Митов. Димитър Карчев. Благодаря на всички вас, скъпи родители, но най-вече сърдечно благодаря на нашите млади изпълнители и таланти, които се трудиха неуморно, за да се проведе днешния празник за всички вас, нашата публика. Присъстващите бяха поздравени от заместник-кмета на община Видин по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова. Искам първо да изразя своето удовлетворение от това, че Центъра за творческо развитие на деца и младежи, който го създадохме само преди няколко месеца, успя да подготви този празничен концерт, който ще бъде един коледен подарък за всички нас, присъстващи тук. Сигурна съм, че днес на тази сцена ще видим много таланти, с които в бъдеще ще се гордеем всички ние. А сега ми позволете от името на кмета на община Видин, доктор Цветан Ценков, от своя име и от името на общинското ръководство, да благодаря първо на ръководителите на центъра за професионалната работа, на всички участници в днешния концерт, за своя труд, който положиха през тези месеци, за да ни зарадват днес, както и на ръководството на Общинския културен институт за неуморният труд. Пожелавам на всички светли коледни празници и весело посрещане на новата година, а сега всички заедно да се радваме на концерта. Децата и младежите от школите при ансамбъла за народни песни и танци Дунав пресъздадоха характерните за бъдни вечер обичаи. Иде в чудните си приказки, иде с будно клещия в огнището огън. Над неговите пламъци надеждата подгрява замръзналите ни пръсти и в душата ни става топло, светло, радостно. Нощта срещу божество е нощ на песните. Нека помним народните песни и традиции, защото те са верния образ на нашия някогашен живот, от който все още черпим сили. По време на концертната програма, младите видински таланти изпълниха много народни песни, играха хора, посрещаха коледари и спечелиха искрени и нестихващи аплодисменти от публиката. Да бъде! Да бъде! Соколи, си ми!
Около 50 са участниците в различните школи на центъра. Целта на дейностите е да бъдат създадени възможности както за творческо развитие и изява, така и за професионално насочване и обучение в желаната сфера.